вие стигнахте до финал и там се сбихте. И караме приятели да гласуват за нас и първата година прави яко фалшиви имейли, за да мога да се буташ нагоре. Искам да ти кажа, че ако ме предизвикаш, ще на какво? Те пръсна. На батъл ли? Абсолютно. Ние с теб се познаваме от... Аз не можах да преценя точно от кога, ако ти имаш някакъв спомен, кога се случва от това нещо, това беше голямото междучасие или вече беше сменено? 2010 година, беше пролета, точно ние бяхме 10-ти класи, за първи път се явихме на този конкурс. Не беше ли пред оня дом, кажи го бе? Да, в обредния Красна... дом, Красно село, в Красна поляна. Не, не, едно от двете, Красно село или Красна поляна? На Красна поляна, тук на... На цар Борис. Да, тогава ти свираше с група Reckoning. Да. И между другото, знаеш, че от този въпросен ден, мога да гарантирам, че има снимка от тогава. На Reckoning от самия ден. Да, има, да. Значи, ако напишете... Не, че вече ни дадохме едно интервю абсурдно тогава, да, което също съществува за една... Значи, напиши, батъл в Google, Додо Дарт Вейдър. Мисля, че трябва... Защото аз тогава на този концерт излядох с каска на Дарт Вейдър. Каската обърната на обратно обаче, защото не знаех как да я сложа правилно. В смисъл, от тук отпреди си беше правилната му цуна, само че тук задното сено, нали, за въртулката на косата ми беше отпред. А отзад ми беше късо. Бях с мълет отпред, бат. Беше... Но бех тъп, ама изглеждаше отдалече барабаниста, като ги видиш. Аз си спомням, че като се видяхме, беше с каската. Това е Пешо, който се омъжи в същия обреден... Извинявай? Ожени. Пешо, Пешо се ожени в същия обреден дом, в който бяхме там, свирахме. Това печага Дидо в момента пак пее, ама не знам точно къде пее. Но бяхме страшни луди метали тогава. Бесни метали, бесни, да? Бесни, не съм много бесни. Гледай, това е снимка от 2009-та, не от 89-та. Аз няма забравя най-първия път, когато ви гледах, аз дойдех да ви гледам преди да се видим в на, там, че малко странно да се видим на обредния дом. Преди това се видяхме. Свирахте в Младост. Свирахте в Младост. Ето го, върна. Давай. Я дай ми, това Music Space, брат. Music Space? Ето, това е много отдавна. И това е въпросният същия обреден дом. Е, тогава се видяхме с Тото за първи път. Какво правим тук? Вие сте на фестивал? На ДТВ. Голямото курс? Да. Как решихте да участвате? Ами всъщност идеята ни е от миналото. В един смисъл ни е миналото. Аз съм много във филма, съм аз между другото. И сега пак ще пробваме... Оп! Питам дали според вас метал умира? Свирим хеви метал и... Тежък метал. И, бате си прияло, не, свирим хеви метал, тя не пита и Пешо казва... Да. Хеви метал умрял музика. А това е Reckoning, да, това са нашите песни, бате. Е това, Reckoning, да бе, Reckoning, да Reckoning пусни, бате. Това е най-добрата това песен. Пехте, да, е това е най-добрата хеви метал песен, заклевам се, на света. Верно. Ма смисъл няма по-велико нещо от това. Чакай само секунда. Аз съм на барабаните, да. Ама на записа или са такива? Не, на цъкани са. Цъкани Чери ни ги прави от Keep the Fate. Чери от нашата банда, да. То от Но така си ги свирих на живо, почти. Шакофееш ли въртле? Моля. Ако имах коса, ме. Чай се. Ма гледай се как набира, бе. Верно звучи добре. Ма се ще стане брутално. Даже виж. Това е добро, бе. Трудно се пие на това, да знаеш. Трудно се... Това се пие бира, ладе. Труши, бе! Труши, бе! Обръщи! Яко. Е, това е детски хеви метал, брат. Не, не, тупа. Това е в 9-ти клас. 9-ти клас хеви метали тук, бат. Сметни. Да правят така музика. Това е New Wave of British Heavy Metal в България 2009, казваме. Не, тук има, тук си прав това отношение. Между другото, D2 го беха оценили много това. Вие стигнахте до финал и там се сбихте. Аз бях. Това става в Swinging Hall. Да, но тогава аз вече не бях в групата, защото аз тогава бях 12-ти клас и вече не бях в банда. Да, се бях отказал от музиката, така ли? За да ставам сериозен човек. И в 12-ти клас те си намериха друг барабанист. Не стигнаха до финала, но нашия светло китарист е този. Да. Стигна се с някаква група майче до финал с някаква друга. Значи аз съм видял него и съм решил, че са рекани. Точно така, точно така. А Дидо, сегашния вокал на D2, го фана е тук за е така и нещо му се изрепчи, а нали, Светлю пък от него, той въобще няма да си има очи, почнаха да се зяжат и гледаш.
Нека в пълен абсурд, а то деца, бе. Това бе пълен тишак. Беше голям цирк. Беше цирк, ама беше такъв, абе брат, събрали са се рок банди, рапъри. Какво се очаква да стане, брат? Да. Две, какво си мислили? Да, сбереме децата рокери и рапъри, ми ще се сбие се, некои с некои ще се сбие. Но жалко, че го няма вече това в интерес на истината, защото според мен сега ще има доста по-кадърни от тези, които ние сме били, например. Най-малкото на тема звукозапис, а в момента малките разбират толкова повече, отколкото ние сме разбирали на техните години. А те искаха ние да изпратиме, всеки да изпрати звукозапис. Сиреч вече трябваше да имаш звукозапис. Някакъв запис, да. Ние правихме демо записи. В репетиционна група, да. Записваме нещо и всичко звучи ужасно. И караме приятели да гласуват за нас и първата година прави яко фалшиви имейли, за да мога да се буташ нагоре. Верно ли? Е, естествено, всеки го правиш. А, не, аз не съм, мама, не. Аз бех научил 3 години. Слушай, аз бех научил 3 години, че това няма никакво значение. Реално, да, реално, в крайна сметка нямаше абсолютно никакво първата значение. Първата година мисля, че се пробваха, аз съм много мързали, брат. Не, да. 2-3, такъв съм. Купа, много изводително. Много да се занимавам. А пъти си сам човек, ние поне бехме 5. Нали? Да. Повече от всякакво. Повече през защитата. Това си повече роднини, приятели. Ами, да. Какво е велико. Да, тогава срещнахме и бяха и такива много чародни години. Между другото ще ти кажа нещо за този концерт. Тогава пяхте с една рапърка Меган Джи. Имаше на вашия концерт. Едно момиче. Да, бе, да. Една рапърка да. Меган Джи. После я срещнах у Пловдив в един стриптиз бар. Айде бе. Години по-късно тя също е решила да стане по-сериозен човек и беше спряла с тия работи. Както е, да е жива и здрава, да са живи и здрави всички. Супер! Хубави години! Еми не, виж, явно всеки има път след голямото междучасие. Ти си рапа джия, бе. Между другото, гледахте? Искам да ти кажа, че ако ме предизвикаш, ще на какво? Те пръсна. На батъл ли? Не сега. Намирай ми. Пускай. Написани батали. Добре, имаш половин час. Пиши бе, сценариста. Айде, не, чакай сега. Чакай. Предлагам ти. Пуста, чакам. Предлагам ти следното аз нещо. Аз съм най-добрият сценарист. На живо. Аз правя най-хубите смешки. Такива смешки ще ти завъртаме сега. Радче, няма знаеш къде си. Така. Събери си отбор. Отиваме на сцена. Правим батъл. Не, ще го направим наистина. Правим батъл. Ще го направим ли го? Ще те отвея. Правиме акапела батъл. Акапела батъл. Писани рими. Ти па знаеш какво е акапела. Еми да. Добре, аз акапела. Аз съм MC Грека. Добре, съгласен си. Добре. Излизаме... Значи не е честно, защото за... Но няма да бъде в шоуто. Не, ще бъде на сцена, истинска. Ако трябва, в смисъл, сега в микстейпа, между другото, правят батали. Добре. Ако трябва, ще отидем в микстейпа, ще се възползваме. Или есента, като правят пак бладенинки, не знам си какво. Помляхте. Ще видим. Край. Обещано. Бе, помляхте, бе, ами, поне ще се гледа, нали? Поне ще се гледа. Ама в моя канал. Ако ми го дадат на мене, ще дойде. Аз съм окей, аз искам... Правим ли? Искаш да направиш, искаш наистина ли... Пускал ли си се на батали? Извинете. MC Грека. Вели, благодаря ти. MC Грека, пускал съм се на един батъл. Да. И го спечелих. Верно? Да. И от тогава съм чувствал... Къде беше? Имаше някакви организирани батали, които се казваха Клинч Истут. А, Клинч Истут. Клинч Истут. И тогава се изправих също едно момче от Пловдив, без да го познавам какво е. Аз се вих пак случайно на това нещо, то беше за тешака, обаче всъщност се оказа някаква сериозна работа, но го разбрах, но не можех да се откажа повече. Да. Вече бях поел ангажимент. Той един приятел го организира и затова му бях обещал. Не знаех какво права, никога не съм рапирал, никакви способности. А капел батъл ли е това? Не, Блъденинг. Блъденинг, да, първа кръв. MC Грека сама срещу ПКТ. Да. И аз този човек, симпатично момче, но просто го унищожих. Наистина, трябваше да спра по някое време. Гавра с труп беше. Да, много хубаво ми се получиха нещата тогава. И от тогава върви тази смешка за MC Грека. Всъщност, че наистина съм рапър, че тогава и даже направихме песен с Мила Робърт, точно, между другото. Не, не визирам. Да, което беше един така много хубав тъшак. И тук си се... Бориме си се с момчето. Бориме си се. Мога да чуеме някакви работи. Готина, аз съм много фен на Блъденинг, защото това е next level фристайла. Next level батълите. Да. Според мен другите батъли, които са на... Не са лейм. Фристайла за мен е много трудно нещо. На такова, е на ето всеки това човек. Според мен е... Това вече малко по-газарско, защото ти имаш батъл. Време да го измислиш и да всичко горе ти нямаш оправдание, ако не ти е готин текста. Нямаш... И трябва да покажеш най-доброто. На фристайл имаш някакво оправдание, определено, но тук имаш време за подготовка. За мен това е добрия вариант на батълите. И гледам аз го предпочитам. Ги гледам от при много години. Там са и на
три дълги рунда с два малки, изобщо много е готино. Така че това е гот. Това е гот. Когато бяха баталите на Blood & Ink, имахме турне, аз исках, но исках да ходя да ги гледам тогава. Много беше яко. Защото си викаме най-накрая да го направят като хората писнами да гледам на ония тъп, стар, селски, олдскул бит и някакви да говорят как ще го сложат тук, нали? Викам, най-накрая ще го видя по готин начин направено. Та, поздравление за Бълдъринг, аз не знам кой го организира. Може и да знам. Рошко, но... се казва Рошко Кабаджов, май се казва. Поздравление, брат, това е начин. Според мен това е начин. И ти се явил на това нещо? Явих се на тъщак да видя за какво става въпрос и пак спечелих, между другото. В смисъл на такова, на публиката бях човек. Да. Пак да. На такова, смисъл, секта го спечели, да кажем, по журито. Секта имаше един тежък батъл с един пловдивски тук, мисля, че беше. Тук ли бе? Не помня с кого беше. Не. Точно така беше. Срос. Беше много тежък. Батъл и хората бяха за Роската, но Филип го побля. Да, секта си беше секта. Филип е звяр. Филип беше. Ми е кумшия, е тук. Да, той е печага. Много е печага. Беше ти на гост. Да, аз много се кефа на него. Много добро впечатление ми прави колко огромно развитие претърпява и колко отговорен всъщност е към работата, която върши. Много ме кефи като видя такива хора. Да. Много са малко. Мисля, наистина бачкатори. И млад бе. Копале, правиш изкуство, но ти бачкаш. Ти не си, мисля, таланта не ти е спуснат отгоре и е такива хора като него, които работят много добре влияят по принцип на средата. Той е от много хубаво семейство. Много хубаво семейство. Ние се познаваме с неговите родители. И сме, аз с ръка на сърце мога да кажа, че ние сме много по-близки с неговите родители. Нашата група. Отколкото с Филип. С Филип също сме много близки, но с неговите родители, с майка ми и баща му сме... Добро момче, много добро момче. Те не пропускат наши участия във Варна и сега пак отивам във Варна, пак ще ги видим. Тя майка му мисля, че ни казва, че не е ходила никога на толкова на негови участия, колкото на наши. Да. Той просто няма толкова. Скромно. Не, както и да е. Респект за това, брат, защото това е... Беше много смешно. Да, в смисъл, хубав момент така пак от кариерата. Добро маркиране. Хубаво е, че го има в интернет, че се е случило. Слушал? Моли да предположа. Какво съм? Какъв рап си слушал? Моли да предположа. Ами... Тогава или... да, сега може би също да. И преди това? Преди това, бате, 50 Cent, Eminem, мисъл... Това ли си слушал? Да, нищо... Аз съм метал... БГ? От БГ? Тогава да. Ли? Да предположа. Ми да. Моля да чува малко. Малко. Ще ти кажа, че няма никакво влияние. Няма никакво влияние. Поне, ако има нещо, поне нещо. Знаеш ли какво мога да си приличам с Григовор тук, между точно другото, така, нали? Да. Ето тук, защото тук ми слушах. Защото за мен е логопед, братле. А като слушах Фалстарт за първи път, албума на Григовор с Гена, аз тогава не знаех какво се случва. Да, аз не знаех какво се случи тогава. Смисъл, за мен това беше в 2013 година, цялата зима, феврари месец излезе Фалстарт албума. За мен това, аз не знаех за съществуването на този човек, нали, на Григовор. Не знаех тогава, не предполагах. Чух Тълъдъра за първи път, между Тълъдъра. Да. Толкова се заребих по тази песен, че смисъл, я научих цялата ни изуст, почнах да си я пускам на 1.5 в YouTube и в нас така си правих. Не се е бал, а така си правих езика. В смисъл, така мога да говоря много по-бързо, дикцията с рапиране, да. И логопед си пускам и такова и всичко, им знам текстовете и просто е така, нали, за да върви. Да. Та тук наистина има нещо, аз после като го гледах и после други хора ми казаха, че на Григовор наистина съм в някакви места. Аз слушам в момента, докато говорим. Да. Това не съм го гледал. Да, аз съм голям фен на Жлъч. Но и в момента говоря на Сокол. Открил, да. Нали, Боро много му се кефа. Имахте кошта. С... Добре, да. Да, после, да, с Боро много обичам да си говоря също между. Той е много готин печага. Абе, той е готин тип. Много интересни типове има в България, дето не знаем точно колко са интересни. А иначе, ако имам любими рапъри в момента, между другото, показваме ги организатора Атмосфер, знаеш ли ги? Не. Значи, искам, Атмосфер са най-великото рап дуо на света. Атмосфер, те са сега, американци. Най-велико рап някой... дуо, сещам друго. В Америка. В Америка. Но аче още ме яд за логопед. Не дей да се гавриш. Ама бата е Радко. Цета. Гадно ми е за Радко. Так, жив здрав. Гадно ми е за логопед. Иначе не си сега, слушайте Атмосфер. Радко как го бихна на Блъдънинга, е направо срам. Побиха си го, ама той е притеснителен. Ама па кой го би? Имерата, бате. Имерата може да си купи. Значи, майче, Имера, май, след това казах нещо, което не трябваше да му казвам. Но Имера идва след батъл, идва при мене и аз просто не си казах думите правилно. Той идва при мене и вика, аз съм Имера, ти си MC Грека, не съм чувал за тебе и аз викам, и аз.
Аз исках да кажа, Копеле, че аз не съм чувал за MC Грека, а все едно не съм чувал за Имера. И той погледна супер криво, обаче аз бегах в еуфория и директно избегах на някъде. И въобще не бях. Аз исках да се изебавам със себе си. Смисъл да кажа, бати, аз не съм чувал за MC Грека, ама ти си Имер и ти си кефа, нали? Защото знам за 5 o'clock, знам всичко, не съм фен. Да. И от това съм Имер, не съм чувал за те и аз, бате. А Имерата, за хората, които не знаят, Имерата е 2 метра и Майкъл, не е много год да му кажеш, че не си.